През 1985 г. ученият Никола Дамянов започва разкопки в района на село Барутин и разкрива единствената в Родопите старохристиянска гробница. Тя е датирана от края на IV век. Разположена е зад трикорабна базилика, чието основи още личат. Цялата местност се оказва християнски некропол. В края на IV век е дошъл епископ Никита от Ремесияна и по сведения на неговите жития се знае, че той покръстил тракийските племена беси, което се потвърждава и от множеството артефакти и проучвания на обекта. Разкопките доказват и друга теза, че в района християнството се изповядва, макар и скрито, чак до началото на 17 век. Това се потвърждава от погребенията, характеризиращи се с типичната християнска обредност, а в един от гробовете е открит така наречения Харонов обол. Това е древен обичай, при който в устата на мъртвия се поставя монета, за да му послужи в отвъдното. В 56-тото погребение се открива и едно погребение на жена с една много добре запазена монета от времето на Сюлейман Великолепни, което е първата половина на 16 век. Голяма част от находките се намират в експозицията на Историческият музей в Смолян. Некрополът Барутин е един от редките за района на Родопите културен паметник. Той представлява раннохристиянски обреден комплекс, доста добре съхранен, въпреки че, както посочват учените археолози, неговото построяване датира от IV век преди новата ера. Изключително интересен исторически паметник за този район и по тази причина ви съветвам да го посетите. Относително е отдалечен. Трябва да стигнете до Спад, до село Барутин, а след това да потърсите комплекса извън селото, недалече сред родопските върхари. Дигиталният навигатор безупречно ще ви посъветва как да се ориентирате и да се насладите на този културно-исторически паметник в сърцето на Родопите. За да стигнем до некрополът в Барутин от Пловдив, трябва да тръгнем по пътя Йоаким Груево, Ново село, Испарихово, пещера Батак, Голям Беглик, Широка поляна и след няколко километра влизате в Барутин. Маршрутът е дълъг 118 км и отнема 2 часа и 19 минути.